господин Генчев, в момента казуса е с матч с ЦСКА и когато няма гостуваща агитка, това засяга и двата отбора, а втория полусезон вие сте гости. Смятате ли, че е удачно така да се провежда по този начин вече по дерби? Първо, ние от клуба ще излеземе с официално становище за това нещо. Предпочитам да се концентрирам върху матча с Хебър, защото той е на дневен ред. За никой не е приятно да няма публика, футбол е за феновете, ние предпочитаме да има фенове и гостуващи и домакински естествено, но такова е решението. За мен отлагане на матча не е вариант, защото има прекъсване в паузата и повече от 21-2 дни няма да има официален матч, не е добре нито за ЦСКА, нито за нас. Най-добрият вариант може би беше да се обърнат 8-10 кръг, такова предложение имаше, щеше да има и фенове, нямаше да има кой знае каква промяна, но явно това е отпаднало и трябва да се съобразим с решението. Труд нюс. Господин Генчев, на фона на въпроса на колегата, на това, че последните дни се говориш много за съдейство в Разград, успяхте ли вие като старши треньор да не да въздувате ред, но да накарате така, че футболиста да мисли цяло да предстоящия мач с Хевър? И има ли още емоции от клуба в Разград, който бе загубен и така акцент там беше съдейство? Още на първата тренировка ние направихме разбор на матч с Лудогорец, показахме грешките на футболистите и аз им казах, че не трябва да търсим оправдание с съдия, защото въпреки съдейство ние можеше да излезем победители от този матч, ако бяхме запазили концентрация до последната минута и бяхме се възползвали от шансовете, които имаме. Клуба излезе със становище по въпроса за съдейство. Днес имаше и много хубав анализ на Детелин Байалцалиев за съдейството. Няма нужда да го коментираме, по-добре да се концентрираме върху нашата работа и това какво трябва да правим и ние по-добре, за да излизаме победители от всеки един матч. Дарик Радио. По-настървен ли ви е отбора след като допусна първа грешна стъпка от началото на сезона и смятате ли, че футболистите могат да си го изкарат, образно казано, на Хевър в утрешния двубой? Със сигурност футболистите нямат търпение за следващия матч, защото знаят, че в Разград не заслужавахме да загубим. Искат по-бързо да дойде новия матч, за може да се реваншират, да излезнем победители и пак да се върнем на победния път. Няма напрежение в тях, това е хубаво, тренираха много добре през цялата седмица, бяха изключително концентрирани и надявам се това нещо утре да се отрази в матча с добра игра и победа. BTV. Националният клуб на привърженост излезе в подкрепа към ЦСКА. Вие споделите ли тяхната позиция? Все пак преди около седмица имахте среща. Аз преди малко казах, че футбол е за феновете, трябва да има и гостуващи и домакински фен. Господин Генчев, в продължение на темата с ЦСКА, вие споделихте, че от клуба ще излезете специална позиция по кауза. Очаквате ли тя да доведе до някаква промяна в решението на БПС? Само можем да гадаем в случая дали ще има промяна. Ще изчакаме и ще видим. Други въпроси, колеги? Труд нюс. Господин Генчев, споделихте за разговора с футболистите след мача с Лудогорец. Вие за себе си, сега от позицията на времето, пак ли бихте заложили на същата схема, на същите футболисти, виждате ли грешки в вас дори и генерално все пак направихте ли си някакъв анализ на това как гледски следя с Лудогорец няколко месеца след като загуби там с 1-5 все пак? Със сигурност аз първо търся вината в себе си, когато нещо не се получава, правя анализ на изминалите тренировки и матчове, къде сме сгрешили, какво е можело да стане по-добре. За системата на игра тя няма да бъде сменена срещу нито един противник, защото аз съм на мнение, че колкото повече се играе в една система, толкова по-добре за футболистите, свикват с начин на игра, с противодействие на противника и с взаимодействие между тях. Така че относно с системата на игра, там няма две мнения, че ние ще се запазим до последно тая формация, която играем. Относно титулярния състав, със сигурност бих започнал пак с същия титулярен състав. Всичко друго е вече въпрос на догадки и да гадаем какво би било, ако направим промяна в титулярен състав, в система на игра, но моето виждане е, че грешка в системата и в титулярния състав няма. Може би други са грешките, които ние направихме като анализ и не трябва да ги повтарям. Дари Крайден. От няколко дни на 100% тренира Фабио Рима. Ще бъде ли готов утре за мача, може ли да влезе в групата? И на една от които тренировки имаше проблем с Сен Митков. Какво е неговото състояние? Контузен ли е готов? Не, Митков е добре. Тренира вчера наравно с отборниците си. Ще бъде на линия за утрешния матч. За Фабио Лима нека и днес да премине тренировката. Тогава ще преценим. В момента нямаме нито един контузен футболист. Всички са на линия, така че трима футболисти ще трябва да отпаднат от групата, но това ще го преценим след тренировката. BTV.
последно за ЦСКА твърдяха, че за да се случат подобни мачове, трябва да има подписан протокол между двете страни и хвърляха един вид едно обвинение към вас, че няма такъв протокол. Истина ли? Не мога да отговоря на този въпрос. Господин Генчев ли е въпрос? В смисъл, той не подписва протоколите. Не мога да отговоря, аз нямам информация за това нещо. Други въпроси, колеги? Дари Краде. Плащам се за по-предишния ви отговор. Казахте, че трима трябва да отпаднат от групата. Това усеща ли го е, че като някаква тежест за вас, защото така не е лесно да кажете на трима футболисти, които, както казахте, тренират добре, ти няма да сте в групата за мача. Успявате ли да намерите баланс, така че да се чувствате щастливи? Това е част от треньорската работа. Рано или късно трябва да кажем на някой футболист, че отпада от групата, на друг, че трябва да е резерва, трети пък, че ще е резерва, няма да вземе участие в мача. Това е част от треньорската работа. Един треньор трябва да намира баланса, естествено и добрата комуникация с футболистите, за да може всеки да знае защо не е в групата, защо е в групата или защо играе по-малко. Не винаги всеки един футболист, който тренира добре, може да получи шанс, защото неговия конкурент евентуално, ако се представя добре, няма как да бъде заменена. Имаме право на само 5 смени, няма как да влезнат 10 човека. Това е част от нашата работа, аз не се притеснявам от това нещо и в момента нямаме никакви проблеми с това. Господин Генчев, откакто сте станал начело на Левски, винаги изтъквате, че искате отбора да се възползва максимално с тези възможности да играе резултатен футбол. В Разград беше първият двубой, в който не успяхте да отбележите гол. Смятате ли, че не се възползвахте достатъчно от ситуациите там и очаквате ли това да се промени в утрешния двубой срещу Хебър? Със сигурност там не се представихме така, както можем в атака. Не създадохме достатъчно голови ситуации. Имахме две чисти голови ситуации, 3 или 4 контратаки, които ни доразвихме добре. Утре ще бъде коренно различен матч. В Разград играхме срещу най-добрите футболисти в българското първенство, които имат достатъчно опит с спечелени шампионски титли, с участие в евротурнирите. Утре ще бъде много по-различен матч и очаквам отбора да играе така, както се представяше и в предишните домакински матчове. Резултатен футбол с добра игра и изразителна победа. Много дай край. Мисля, че отбора ви има достатъчно добър фокус за мача утре срещу Хебър, тъй като на самата пресконференция дори говорим повече за други неща, а не за мача. Смятате ли, че отбора е събран, концентриран и мисли за този двой, т.е. да няма наречено подценяване? Наша задача на треньорите е точно да обърнем внимание на това нещо, да няма подценяване, футболистите да бъдат концентрирани. Не случайно направихме дълъг разбор на мача с Лудогорец, след това направихме разбори на отбора на Хебър, как играят, кои са техните слабости, какво правят силно. Аз в никакъв случай, не мога, въпреки че нямат победа, не мога да кажа, че това е слаб отбор. Последния матч с Ботев загубиха с 1-0, но можеше да стигнат и до точка. Така че фокуса на футболистите според мен поне е много добър. Още повече, че последния матч загубихме и, както казахте, бърза да се реваншират и искат да се върнат на победния път. BTV. След няколкото победи и при загубата на Лудогорец, смятате ли, че това беше ключов момент, за да се опомните, за да се фокусирате още повече за по-напред? Рано или късно идва момент, в който всеки отбор губи. Не беше подходящ момент, то никога няма подходящ момент за загуба, никой не иска да губи, но загубата идва във време, в което трябва да ни покаже какво не правим добре и върху какво трябва да наблегнем, да ни даде насоки за бъдещата ни работа, какво трябва да подобрим в нашата игра, защото в моменти, в които побеждаваме с 4 или 5 гола, понякога човек може наистина да се заблуди и да си мисли, че всичко е перфектно, а нещата да не са точно така. Въпреки че след всеки един матч, който сме побеждавали по-изразително, ние сме правили обстоен разбор на футболистите и сме наблягали най-вече на грешките, които правим, защото във всеки един матч има грешки. Но не мисля, че тази загуба ще се отрази по какъвто и да е начин на футболистите и на отбора.